Здравейте, приятели! Връщам се от Ешерефа. 17 юни 26-та година. Сряда. Нямам никакво настроение, защото съм плюс душите. Искам да ви кажа нещо хубаво и аз. Колкото мога. Не мога да обещая да дойде. Вечерно време не спа, ама сега пия поне по една водка там да се приспя. Хапвам, да мъргелят съм се. Сутринта ставам, включвам се и тръгвам за работа, едно и също. Еднообразие всеки ден. Тази събота и неделя трябва да измисля нещо да направя. Остров ще заминават тази седмица, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя ще ходят на първенство тенис. Мога да отида в петък да ги видя до Стънчев бряг. Петък, събота, неделя, да се разходя до там 200 км. По 200 км аз ще изборя 10 литра. За 10-15 литра ще изборя отиване за 200 км. 20 ги служи. Аз няма да карам кой знае 20 литра по 3 лева. Не ми се тая. По 30 евро. Ще се видя. Дойде да го видя. Ще ми излезе скъпо, ама не ще го видя как играе. Ще ми стискам пауза. Сигнал ще играе. Много силно първенство е това. Зато може да се разходя да го видя. Не съм сигурен. Но трябва нещо да направя, защото лежа вкъщи, съжалявам се и тъпо е да седиш вкъщи там. Или с колата отивам до плажа, пия едно-две кафета, виждам се шпилановите и на тем. Пък така е малко разнообразие, ще покарам извън града, ще се видя с стар приятел. Трябва да направя нещо различно, да. И трябва да спра кола, да. Защото тая ми страна не се отнася добре. Я пия разреждащи, ама слабо идват. Не е слабо, то силно е, ама ще пия и допълнително от вас кефтеното. Ще пия 2-3 пъти да видя да няма да е по-добре. И сега като стани към 4 почва да ми минава. Ама после като се приберат, пак ще ми е постоянно капя капки, да съм по-добре, ама когато младех се седи за такова, но пак магла не мога да фокусирам. Пръскам си в носа едно за ушите, абе ушите като че ли малко се поправиха, не е чак толкова днеш като ме изписаха, обаче сега очите са ми зле. Капя като време да имат дни, когато са ми добре очите. Може би той от кръв, защото вечерно време дига много кръвно. 160-180 и като дигна такова с кръвно. И пулса ми той стига 130-140. И очите ми почват да ни фокусират, мъгляви, парят. Такова чувство имам, че високото кръвно вреди на зрението. Трябва, че постоянно да ходя с апарата. Днеска го забравих, но утре ще си го взема. Да. Забравих да си купя и ароматизатор за вкъщи, за механични ароматизатор. Забравих да си купя, но нищо. Другата седмица ще си купя. Сме живи и здрави. Ще си купя. Така, направих едно клипче. Долу горе, да знаете, приятели, как е, що е работата. Той си изцяло мой. Не е длъжен никой да го гледа. Не знам дали ще го кача даже. Ама ще се опитам. За мен е си да се видя как се променям, защото аз вече много взех да забравям. И шефката се държи много взе с мен. И даже против мене с другите, за да изпъркне пред тях, почва да ме при мене, да я носи с тях. Много нищо е паднало. Няма самочувствие пред другите и сега за да си доби самочувствие почва да ме брои пред другите.
те приемат и ти видят като равна с тях. Само за билетите. А пък ми пише, няма да ви казвам. Айде, ще се изнервих пак да се сети. Живи и здрави на всичките, обичайте се. Не бъдете подли.